Кръстова гора и легендата за нея. Кръстова гора, връх Кръстов, 1418 метра, е сред най-известните православни святи места в България, разположено в сърцето на Родопите. Смята се за енергиен център и място с изключителна лечебна сила. Основната легенда, частицата от Светия кръст преданието, гласи, че в земята под Кръстова гора е заровена частица от самия кръст Господен. Историята. Частицата се съхранявала в Цариград. След падането на града султанът я прибрал в совалката на харема си, но майка му, християнка, го предупредила, че това ще донесе нещастие на империята. Скриването. Вярващи успели да откупят или откраднат реликвата и я пренесли в тогавашния манастир на Кръстов връх. За да я спасят от османските набези по-късно, монасите я заровили дълбоко в района, а манастирът бил разрушен. Историята на Йорданчо и 66 кг кръст. През 30-те години на 20 век местният ясновидец Йордан Дрянков, Йорданчо, получава видение, че именно тук почива частицата от кръста. Той информира царица Йоана и цар Борис III. Царят финансира изработването на 66 кг метален кръст. Теглото отговаря на 2 години от живота на Исус, 33 умножени по 2, който е поставен на върха през 1936 година. Легендата разказва, че след издигането му бяла гълъбица кацнала на близкия хълм, където по-късно открили днешния лечебен извор – Аязмото. И легенди и предания оздравяването на царската сестра. Княгиня Евдокия, или според други източници, дете от царското семейство, била тежко болна. Преспала една нощ на върха след съвета на Йорданчо и се събудила напълно здрава. Камъните с кръстчета. Вярва се, че камъчетата, намерени в района, често имат естествени шарки под формата на малки кръстове и носят здраве и защита. Нощта срещу Кръстов ден. В нощта срещу 14 септември хиляди вярващи прекарват нощта под открито небе. Според преданията тогава небето се отваря и молитвите се чуват най-силно. Ако ви е харесало видеото, моля харесайте, коментирайте и се абонирайте. Така ще ме насърчите да правя още интересни видеа. Благодаря ви.